Добър вечер на всички. Добре дошли. Не, добър ден тога. Добре дошли. Извиняваме се за закъснението. Срещата, кръглата маса в Бояна продължи малко над планираното. Тя беше свързана с темата, посветена на темата. Няколко уводни думи. Хората получиха септемврийските си сметки и те, под хората в случай разбирам, над 600 000 небитови потребители на електроенергия, получиха септемврийските си сметки и те са два пъти по-високи, по-голями от миналогодишните през септември. През това време цената през октомври продължи да катери върхове и октомврийските сметки, които ще ги получат в началото на ноември, ще бъдат три пъти по-високи. Тоест, това увеличение, което го видяха в септемврийските си сметки, ще е умножено още веднъж. За днес цената на електроенергията стигна вече 445 лева, но и това не е върха, се оказва, за утре вече е 480 лева. До днес беше 362 от началото на октомври, а виждате последните дни е над 400 и при всички случаи за октомври средната ще бъде над 400. При 119 е прогнозна. Тоест, свидетели сме на един ценови шок, който никога не се е случвал в най-новата история на България. Той е повсеместен, не е само за един бранш, той не е само за бизнеса, малък, среден и голям, той е и за сферата на културата, образованието, социалните дейности, всички, които не са физически лица и ползват електроенергия. От икономиката и социалната сфера ще се изсмукат като от торнадо за няколко месеца над 2,5 милиарда лева. 2,5-3 милиарда лева, което ще пресуши икономиката, ако не се вземат бързи, незабавни и не символични мерки, ще се стигне до пълен колапс, спиране на предприятия, фалит на търговци, риск от доставка, от невъзможност за доставка изобщо на електроенергия. Оборотните средства, с които те работят, ако електроенергията, цената на свободния пазар се е увеличила от 120 на 480, ако по-рано са работили с 100 пари, сега им трябват 400 пари. Те ги нямат. Затова изискват авансово плащане вече. Предприятията също ги нямат да платят авансово. Те няма да ги имат и след това да платят. Ако в цялата тази апокалиптична картина има нещо хубаво, то е, че тези пари не са изтекли от България по тръбата за газ. Българската електроенергетика само 7% от енергията, много под 10, се произвежда на базата на природен газ. Първата основна и най-важна причина за тази ескалация на цените е същия и по-голям ръст на цената на природния газ. Но няма ръст в себестойността на електроенергията, произвеждана от атомната централа. Няма ръст в себестойността от енергията, произвеждана от водноелектрическите централи. Минимален е ръста от енергията, произвеждана от въглища. Самите въглища не са поскъпнали изобщо, те са на същата цена. Тоест, тези надвзети пари се складират на няколко места. Едното от тях е БЕХ, като размер на сумата, другото е фонда за сигурност на електроенергийната система и третото е бюджет. Защото едно е да се плаща ДДС върху 100 лева, друго е върху 400. Просто е 4 пъти по-голямо.
и малкият бизнес не е регистриран по ДДС, той плаща тези суми. И затова ние настояхме за бърза и не символична компенсация. По нашите изчисления може да бъде тази компенсация 75%, т.е. 3 четвърти от надвзетите суми. Надвзети суми са разликата между цената на борсата ден напред и 119 лева прогнозната пазарна цена на КЕВР. Това трябва да бъде направено бързо, незабавно, считано от месец август, даже защо не от юли. Тези суми за месец юли, август, че и септември вече са известни и могат да бъдат платени в рамките на 2 седмици, ползвайки НАП за целта. И според нас това трябва незабавно да се направи, независимо от това какво от тук насетне се предприеме. Защото каквото и да се предприеме от тук насетне, то няма да върне тези надвзети пари. Може да направи цената по-поносима, за което господин Димитров предполагам ще говори, но не може да върне тези надвзети суми. Ето защо организациите, които виждате пред себе си, организират утре, 19 октомври, вторник, от 12 часа, Ларгото пред Министерски съвет, протест с искания за незабавни и несимволични компенсации. Те трябва да бъдат не за няколко фирми, а за всичките 600 000 небитови потребители. И те не трябва да бъдат до година, а трябва да бъдат в реално време изплатени. Има откъде да се вземат парите. И те не трябва да бъдат и фиксирана сума, трябва да са функция на цената. Защото цената всеки ден се качва, ескалира. Ако стане 600 или 700 лева, хубавото е, че са скачени съдове. От едното место се взима, отиват на другото. Тоест, има автоматизъм. Ако е ясна функция, по която се изплащат тези компенсации, това може да се случи и да предпази икономиката от този колапс. В това отношение България може да се каже, че е привилегирована предвид атомната си централа, въглишните централи и малкият дял на централи на газ. В този конкретен случай това се оказва от полза. Господин Димитров. Благодаря, господин Велев. Здравейте и от мен. Да започнем от събитието, от което идваме. Наистина беше така знаково, че президента успя да събере работодатели, синдикалисти, местна власт, всички институции, които касаят в край на краищата енергийния пазар и една голяма част от правителството. Дебата беше изключително болезен, експертен в това число. Накрая решенията като че ли малко липсват. За нас добрата воля, която беше изразена и от премиера Янев и от президента Радев, е добър знак, но недостатъчен. Тоест, това си коментирахме с срещата. Дали в крайна краищата има нещо, което да сложим на масата пред хората, за което най-накрая да кажем дали чашата наполовина пълна, празна или там както се мери. Ами към настоящия момент отново казвам добри обещания, че държавата ще влезе във функция и ще направи необходимото, защото и бизнеса, и домакинствата да усетят подкрепа. За да може обаче да ускорим това действие на държавата, ние решихме, че това, което сме започнали и организирали заедно, ще го проведем утре, независимо от днешния разговор и днешната среща и тези обещания. И се надяваме наистина това в общественото пространство да усили многократно гласа на тези 600 000 небитови потребители, които като че ли някак до сега се възприемаха като хора, които имат проблеми, ама някак си не са толкова, не са най-важните, може би, защото нещо друго по-важно се случва, избори идат, COVID и така нататък. То това е първо ясното ни намерение да направим това утре.
Както беше казано многократно, независимо, че се намираме в месеца дори на предизборните борби, държа да подчертая, че всички заявяваме, че и наистина заявяваме и вярваме, че това действие няма политически характер и не обслужва никого. Тоест, той единствено и само има намерение да намери час по-скоро решение, тъй като, вече знаете, на много места търговци от пазара, тяхните клиенти се справят до стената, отиват на доставчик от последна инстанция, който не могат да плащат изобщо, почват да се обмислят в големи предприятия съкращение за стотици работници, още не са обявени, но имаме информация, където ние имаме наши организации. И наистина на пазара цари паника, както казват и самите играчи, енергийния пазар. Няма никаква предвидимост и яснота какво въобще може да се очаква. Прогнозите за видите ли, че поне фьючерсите били за следващите 2-3 месеца достатъчно високи, ама след това ще ли да падат и комисията казва европейската, че някъде към април може би ще се оправят нещата. Ама това изобщо не е сигурно, нито пък е възможно някой да оцелее до месец април с тези цени. От тази гледна точка ние специално от двата синдиката заявихме, че очакваме от президента на Европейския съвет в края на седмицата ясна и твърда позиция по отношение на продължаването на зелената сделка Fit to 55. Те 12 законодателни стихи, които още не са влезли в сила, не са договорени. Не говорим за те, които вече са, нали? Там си ручаме жабетата, чудим се какво да правим, знаете вече. Но 12 нови идват в момента в този пакет и да не ги пропуснем случайно. Защото в момента президента представлява държавата и той, най-кращата, трябва да има този ангажимент. Получихме уверението, че той ще настоява както за замразяване на цената на въглеродните емисии, което е изключително важно не само за въгледобива, въобще за движението на цената на електроенергията нагоре и в европейски план, но и оттам представлява цялата свързаност за нашия пазар. Така и по отношение на самите, как да кажа, ожесточение на изискванията на зелената сделка към останалите сектори, които тези 12 законодателни инициативи предполагат. Това е цялата индустрия. Като казвам цялата индустрия, разбирайте производството на стомана, на цемент, на торове, на алуминии, на електричество отново и мога да продължавам по-нататъка. Целият морски транспорт, авиационният транспорт. Тоест отива сухопътния, да, отиват нещата и се прехвърлят към селското нестопанство и това не е в бъдеще време, буквално следващите няколко месеца. Така че ние използваме тая нажежена ситуация, да припомним, да не се питаме после де бяхме, кой къде беше, кой подписа, кой ни подписа, нали, че това е много важно да се направи веднага. Спешните мерки, ние допълваме предложението на бизнеса за компенсации. Естествено, както тук си говорихме, това, което те сложиха на масата, аз виждам като преговорна позиция. Не съм много сигурен, че чак точно така ще се получат компенсациите, но дори да са в нещо малко по-различно, трябва да бъдат достатъчно сериозни компенсациите като ресурс за изминалия период. Ние смятаме обаче, че за напред, буквално от 1 декември, с седмиците, които предстоят и мерките, които могат да се направят през методиката на КЕВР за цените, които определя доставчик от последна инстанция, може да се, как да кажа, овладее положението така, че цените на свободния пазар да паднат наполовина от сегашните поне. Тук има експерти, които могат да отговорят подробно на това, как това ще се случи. Само ще кажа, че предложението не изисква законодателни действия, т.е. без парламент може да се направи. Даже в минимална степен иска и подзаконови актове, решение на правителство, по-скоро, както казах, на регулатора, тази методика, която може да направи необходимото и действията на БЕХ, естествено, паралелно с това, защото, отново казвам, още от 1 декември доставчик от последна инстанция, което е НЕК и ЕРП-тата, да могат да предлагат накрая на всички клиенти, които са на свободния пазар, електроенергия, която е поне на половина по-ниска от сегашната 480 лева за мегават. И това предложение за нас е изключително важно, защото то не иска никакво финансиране от никъде. Нито от фонда за сигурност на енергия, нито от АЕЦ-а парите, нито от бюджета. Иска просто едно прецизно, добре направено, естествено правно издържано
съгласувано с комисията по определен начин за тези 3-4 седмици и експертите, които консултираха в това число и с председателя на КЕВР, ми дават основания да мислим, че то е възможно. Не е лесно за изпълнение, но е възможно. И това заедно с компенсациите, за които говорим за изминалите месеци, може да даде наистина ясен компенсаторен пакет и тласък за успокояване на пазара и естествено движението напред, като времена мярка, това което казахме, към летните месеци, което да е Боже, на до година имам предвид, което да е Боже всичко да е вече в друг формат. Наред с това, естествено, да не забравяме, че освен небитовите потребители, апропо скоба там да кажем, че има около една трета от тези 600 000 небитови потребители, всъщност не са предприятия. Това са или са пък предприятия, които дават обществени услуги, като ВИК дружествата. Но основно там в тези 200 000 предприятия, за които говоря, са училища, болници, културни институти, в това число и общински администрации, които искате, в които и вече имат сериозни затруднения при изплащането на задълженията си в момента. Знаете, чакните бюджети са доста регулирани и доста тясни, няма такова пространство и ако поради това зимата, допустим, някой болница да фалира по време на пандемия, би било още по-голяма лудост, нали? Или пък някое училище да не мога да заплати сметките и да го затвори някой заради това. Такова чудо, слава Богу, не е виждала България, ама знае човек. То от тази гледна точка и заради това, което казах вече, не само заради предприятията, които осигуряват заетостта, което е много важно естествено за нас, защото там са нашите работници и доходите им в това число, освен заетостта им, но и заради обществените институции, които са изключително важни и нужни в момента, особено във борбата с COVID-пандемията, ние настояваме част по-скоро тези два типа мерки комбинирани заедно с съответния ресурс, който иска едната част и другата регулаторните действия да бъдат предприети част по-скоро, буквално следващите няколко седмици, една-две седмици. Затова казвам, че ни липсва към днешния ден увереността, че това ще се случи. Чухме наистина едни добри намерения и добри обещания, което дай Боже да прерасам в нещо конкретно. Последно, за хората, които всъщност са потребители като граждани, разбирайте домакинствата, за тях знаем, че регулирания пазар в момента не удря под джоба с тока, но удря с всички останали инфлационно напомпани цени на стоки и услуги вече. Това го говорих и много пъти, мисля, че всички го виждаме. Нашата прогноза е, че до края на годината средногодишната инфлация, която обикновено около 2%, ще стане 3 пъти по-голяма, т.е. около 5,5-6%. Това е средногодишната инфлация, което в нея си ще съдържа двуцифрени увеличения, както вече има на основни стоки и услуги. Бензини, горива, олио, хляб вече и така нататък. Това за нас е ясен знак, че социално уязвимите групи още тази есен трябва да бъдат подпомогнати и това е втория пакет, който ние също искаме като синдикалисти. А именно през прага на бедност, който отдавна не е 369 лева вече, който е определен преди две години, а според нас е 460 лева по методиката на Евростат, която използваме силки, естествено всички вече, в пълния размер, не в усъкътение, който го приложи служебния кабинет за 2022 година, трябва да бъде отправната точка за системата на социално подпомагане, енергийните помощи в това число и то още тази есен да се отделят необходимите ресурси. Откъде парите? От преизпълнението на приходите в бюджета. Не само от цените на тока, разбирай ДДС и акцизи върху него, са влезли 4 пъти повече пари от планираните. И то се вижда по отчетите на финансовото министерство, 1 милиард и 70 милиона горе-долу в края на септември беше излишъка преди последното тримесечие, т.е. за последното тримесечие трябва да похарчим 5,6 милиарда лева, ако не е актуализираният бюджет. А ние смятаме, че ако се налага, трябва да го актуализираме, в това число, ако трябва да се вземат пари от бюджета, за да се изпълни тази компенсаторната част за компенсации към бизнеса. Ако по някаква причина се окаже, че това не е възможно, по другото не става, има някакви правни пречки, за нас актуализация втора на бюджета е възможна от новото правителство през първите дни на декември още. И ако до тогава не сме намерили решение, да го намерим и през тази последна възможност за 2021 година и да заложим естествено парите за 2022. Доходите, многократно сме и казвали,
Тук сме, може би, на различно мнение с бизнеса, но ние смятаме, че минималната работна заплата трябва да расте изпреварващо, за защитим хората на минимални доходи. Още тази есен да стане 700 лева от 1 ноември и от 1 януари до година да стигне 760 лева и така да расте, докато стигне заплата за издръжка следващите 4 години, за да можем да имаме хора на пазара на труда, не да ги търсим от Киргизстан и от там къде си. Те минават, заминават и после наново. Тази мъка, според мен, най-накрая трябва да я видим в дългосрочен план с доходите и поне 12-15 и повече процента на годишна база да ги увеличаваме. Сега говорим обаче за спешни мерки за подкрепа на най-нискодоходните, които трябва да могат да понесат ценовите удари през есента и новите цени на енергията с новото увеличение, което ще искаме от бюджет 22. Това са накратко мерките, които ние виждаме в социалната сфера. Те не кореспондират пряко с увеличените цени на небитовите потребители, макар че там има и малки търговци, както казахме, семейни фирми, които също толкова страдат, колкото всеки един, самонаети лица, които също толкова страдат, колкото всеки ден работиш. И тази подкрепа, за която говорихме, целевата, също е жизненно важна през тази есен и зима. Благодаря. Госпожа Мария Минчева, заместник-председател на Българска стопанска камера. Благодаря, господин Велев. Добър ден и от мен. Аз няма да повтарям това, което господин Велев вече изложи като общо искане на работодателите. Ще ми се да обърна внимание, че всъщност за пореден път ние сме свидетели на това как България няма законодателство, което е готово да посрещне каквато и да била криза. За всяка една мярка на нас ни трябва действащ парламент. И ние сме категорично на мнението, че бизнеса и гражданите не трябва да плащат цената за това, че политиците не могат да намерят път едни към други. Краткосрочни мерки са нужни. Бизнесът не може да чака декември, ново народно събрание, евентуално сформиране на конституиране на парламент, приемане на актуализация на бюджета, ако щете, защото вероятността да влезем в новата година въобще без приет бюджет е много голяма. Какво ще се случи, ако няма никакви мерки? Всъщност това е първия буфер. Го обират небитовите абонати на електрическа енергия. Тогава, когато цената на тока в процент е в пъти по-голяма от това, което вие сте планирали, вие имате дългосрочни договори, за да доставяте стоки и услуги на определена цена, фирмите могат да намерят някакъв буфер в рамките на месец, седмици. След това вече ще бъдат принудени или да увеличават цени, или да съкращават работници. Това вече ще доведе до наистина необходимост от подкрепа и на домакинствата, но се завърта една спирала, която ако не бъде спряна сега, ни чака една наистина много тежка зима. Затова и ние искаме много така твърдо да поставим въпроса с мерките, които предлагаме и че това трябва да се случи изключително бързо, защото всяка забавена мярка, видяхме мерките срещу COVID в подкрепа на бизнеса, те достигнаха някои от тях след 6-7-8 месеца до компаниите, всъщност загубиха ефекта на антикризисни. Това нещо не трябва да се повтаря и сега. Затова ние настояваме за финансови компенсации, а всички останали средносрочни и дългосрочни мерки, които трябва и са необходими да се вземат, разбира се, следва незабавно след сформиране на ново народно събрание, да бъдат започнати тяхното приложение. Това е, което исках да допълня. Благодаря, господин Велев. На срещата при президента днеска, на която се обсъждаха всичките тези неща, изненадващо за мене отсъстваха двама човека, които имат много сериозно отношение към кризата, която вече е в държавата и на която и предстои да се задълбочава. Това бяха министърката на регионалното развитие и шефа на ВК холдинга, който не го знам и кой е. Със сигурност има такъв човек. Пропуска е мой, че не знам кой е, защото там се уволняваха, назначаваха и честно казано в момента не знам кой е. Пак казвам, изненадан съм, че тези хора отсъстваха до толкова, доколкото проблема, който вече съществува и който ще се задълбочава в водоснабяването и канализацията, трябва да тревожи всички нас. И то да ни тревожи изключително сериозно.
Разбира се, в контекста на това, за което си говорим, високата цена на електроенергията. Нека да кажем, че предприятията от водоснабдяването и канализацията работят с цена на тока, която им е призната от регулатора, 70 лева на мегаватт час. Казахте, че за утре 480, ако не бъркам. Тоест, тези предприятия, те не са никак малко, които ползват много електроенергия, за да добиват вода и да отвеждат. Някои от тях вече са в състояние на технически фалит, други са на прага. В този смисъл, ясно е, че към тях трябва да бъдат адресирани специален пакет от мерки. Разбира се, там има купче на други проблеми, някои от които от регулаторно естество, други от персонално, но така или иначе тая тема не бива да бъде оставена настрани. Това е една от големите причини, поради които Конфедерация Подкрепа се присъедини към инициативата на работодателите и ние мислим, че на нея трябва да се постави наистина специален акцент. Накрая си позволя да направя една забележка, като несъгласие с говореното до тук, но то от принципно естество. Идеята, че средствата за тези компенсации ще постъпят от свръхпечалбите на АЕЦ Козлодуй, е, как да кажа, нещо, което най-малкото не бива да се комуникира. Това кой как ще се разпределя, ще се разпорежда с нея, че е чужда печалба, е нещо, което не бива да си позволяваме, защото то ще разклади без това крехкото доверие в пазарната икономика у нас. Нещо в този смисъл днеска каза на срещата и президента. Сигурен съм, че ако АЕЦ Козлодуй беше на времето приватизирана, когато беше той порив всичко приватизирайте, ако тя днеска беше приватизирана, едва ли някой ще да отвори приказка за това. Но в българската конституция собствеността е равнопоставена и към нея трябва да има еднакво отношение. По същата логика, разбира се, е неверна, утре АЕЦ Козлодуй може да поиска да разпределя нечия чужда печалба, което не е редно. Разбира се, когато държавата трябва да поеме някакъв ангажимент, тя трябва да си направи тази сметка. Да, тя има възможността от предприятието си, което реализира големи печалби, да получи средства, но нека тя да си вземе това решение, а не ние да й го посочваме. Така че утре, доколкото разбрах, може би ще имаме възможност да разговаряме по-подробно с властта, защото властта днеска ни каза да, наистина това, което говорите е верно, да, трябва нещо да се направи, но не се разбрахме нито какво, нито как. И кога. Така че предстои решаването на всичките тези проблеми. Надяваме се по добър начин. Благодаря. Конфедерация на туристическия бизнес, господин Алибегов, след това главният секретар на ССИ и след това Търговската палата. Благодаря ви, господин Велев. За нас, знаете, ние в последните две години в сектор туризъм изживяхме всякакви катаклизми в хотелиерство и ресторантьорство и до ден днешен се работи с рестрикции. Подкрепяме, разбира се, работодателските организации и синдикатите в протеста утре, тъй като в последните три месеца се сблъскахме и ние, разбира се, с ужасяващата цена на електроенергията. Сметките и в хотелите, в ресторантите са по 2,5, по 2,8. Като се има на предвид всички ограничения и загуби в последните две години и тепърва явно ограниченията, които ще предстоят в следващите месеци, просто ние не виждаме как ще се справи бранша с нарастващите сметки. Знаете, там няма отлагане. Ако досега е имало поради затваряне или поради невъзможност от плащане, отлагане на сметки, междуфирмена задлъжнялство, тук това трябва да се плаща веднага. И общо взето и ресторантьорски, и хотелиерския бранш след още 1-2-3 такива месеца ще бъде в абсолютен колапс. Ние много разчитахме на тази среща днес в интерес на истината да се постигне някакво разбирателство, тъй като към този етап е редно да се каже, че хотелиерство и ресторантьорство не се ползва с абсолютно никаква държавна помощ, въпреки че работим и продължаваме като почти единствен сектор да работим нон-стоп в различни видове ограничения. И както казах, предстоят най-вече, сигурно сега за зимните месеци, още по-тежки ограничения.
Така че излизаме утре на протест и се надяваме този път да бъдем чути и да се случат по-бързо нещата. Благодаря. Благодаря ви, Мария Петрова, Съюз за стопанска инициатива. Аз ще говоря за една част от тези 600 000 небитови потребители, които са изключително засегнати от ценовия шок на електроенергията. И това са именно около 300 000 небитови потребители на ниско напрежение, които от 1 юли излязоха на свободния пазар. Тук са всички микро и малки предприятия, които бяха подложени на огромен натиск по време на COVID-кризата и по-настоящем, с сериозни проблеми в осигуряването на ликвидни средства за поддържане на дейността, и в момента този ценови шок направо ги води към фалит. И това е самата истина, защото при тях стойността на електроенергията при ценообразуването е с голям марж. Това е така, защото те са обвързали и са договаряли цени на тяхна продукция и на предоставени от тях услуги при други разчети. Това е така, защото голяма част от тези предприятия работят като аутсорснати предприятия. Тяхната дейност е такава, че те имат договори, които ги обвързват с цени. На практика при тях ликвидност и възможност да плащат сметките за ток в момента няма. При тях шокът е двойно по-голям от това, че те излязоха лятото от един регулиран пазар на един свободен пазар, и докато се научат да доставят електроенергия от този свободен пазар, на практика те бяха подложени на един ужасяващ за тях шок. Ще обърна внимание на това, че тук не е само бизнеса такъв, какъвто го познаваме ние, тук са всички обществени институции, тук са всички болници, държавни, общински, частни, тук са абсолютно всички общински държавни предприятия, които работят, тук са и железниците, частни, държавни, по електрифицираните участъци от железопътната мрежа, които работят, тук са училищата и детските градини. На практика няма сектор от обществения ни живот, който да не е засегнат. Няма институция, няма организация от обществения ни живот, която да не е подложена на ценовия натиск. Затова настояваме за спешни мерки, защото това може да доведе съвкупно с ограниченията, които и по-настоящем не се разглеждат в Министерство на здравеопазването във връзка с COVID-кризата, наистина до сериозни фалити. И оттам процеса става абсолютно необратим. Ще кажа също така, че индустрията след COVID-кризата започна лятото да взима глътка въздух, да има растеж. Веднага последва ценовия шок първо на вътрешния пазар, сега и на европейските пазари, и на практика индустрията върнахме в изходна позиция от COVID-овите кризисни нива. Благодаря ви. Колегата от Търговската палата ще участва в отговорите. Да оставим време за... Заповядайте, но да оставим повече време за да, медиите. Аз искам да отбележа само, мисля, че чухме какво ще се случи с предприятията в областта на туризма и другите отрасли. Искам да отбележа нещо по отношение на това, да обърна внимание, да акцентирам. Няма по-важно нещо за националната сигурност на една държава от икономиката. Затова призовавам държавата да вземе и да влезе в ролята си за спасение на икономиката на България във всички отрасли и сектори. Това наистина е приоритетно, защото сме в състояние почти на война. Ако икономиката на държавата не излезе от това ситуация и държавата не й помогне, няма да имаме икономически субекти, няма да имаме работни места, просто ще бъдем разрушени. Положението наистина е изключително драматично. И мисля, че обществото трябва да вземе пред това предвид и всички служители, работници и собственици на компанията задължително трябва, ги призовавам да бъдат включени и да се включат в този протест. Защото става въпрос за запазване на семействата, на препитанието и на данъкоплатците на тази държава. Това е, което казах. Мисля, че ясни са числата, ясни са цифрите. Виждаме какво се случва. Призовавам да обърнем внимание върху националната сигурност, защото това ще може да даде основание на власт имащите временно да преустановят износа на електроенергия на държавата и да го насочат към тези, които заслужават, защото тези предприятия са изграждани с данъците на нашите бащи, майки,
дядовци и с нашите средства. Това е което имам да кажа. Благодаря ви. Заповядайте, госпожо Беновска. Благодаря ви. Господа, ще ви почна така по реда на табелките. Манолов, Димитров, Минчева, Велев, Левичаров, Накова и Алибегов. Имаше една игра «Измамените камилчета». Вие днес отидохте да ви измами за пореден път президента Реда, защото тенденцията за увеличаване цените на газа в световен мащаб се наблюдава поне от половин година, а на тока в България и на борсата поне от 3 месеца. Не сте ли огромни лицемери? Утре ще отидете да веете знамена, да пускате патриотични песни, а тук преди малко се заклехте кръвно, че няма да сваляте правителството и президента. Как ще ни уверите, мен като работодател и като гражданин, останалите като работодатели и като граждани, че вие наистина застъпвате нашите интереси, а не че вашата остриета на ръководители на профсъюзи и на работодателски организации са се притъпили? Това ред ли ще отговаряме, както ни запитаха? Поред на виновността. Аз не помня да съм се клел в нещо, макар че точно този аспект в разговора не ме занимава. Ние имаме проблеми, трябва да го решаваме. Миналата сряда ние пак бяхме на улицата, сега пак ще бъдеме. Пак казвам, поне за нас, де сме от 30 години на този терен, то тип разговори нямат място. Има ли проблем, се обръщаме към него и го решаваме. Тоест, да бъдем подозирани в някакви такива задкулисия, на мен ми е нелепо, ама пък не мога да ви спра, така че подозирайте ни колкото си искате. Както се казва, ние ще правим каквото трябва да става, каквото ще. Ние сме длъжни да питаме, пък вие да докажете. Добър ден, въпрос от мен. Казахте, че... Моля, не са отговорили. Иван, нали са напочнали подред? Трябва да всички подред на номерата, както са напочнали. Ами да кажа две думи аз. Първо да кажа, че КНСБ е независима организация, не участва нито в генералски битки, нито в които и да е било други предизборни битки. Или пък след изборни такива и няма да участва. Така че ако някой се опитва нещо да намери под вола теле, ще намери друго. Там няма да е теле, но няма, може да не му хареса. В тази връзка всъщност не смятам никого да съм излъгал, нито пък да съм подвел, напротив, което искаме и ще продължим да го искаме. И от тази власт и от следващата власт, както и да се казва тя, ако няма решение или каквото има решение, по повод на доходите, по повод на пенсиите, по повод на компенсациите за неправомерно високата цена на електроенергия, тя може да бъде свалена. Затова казваме, че ние имаме подходи и затова смятаме, че някой трябва да ни чуе, тези конкретни експертни решения да се проводят час по-скоро. Независимо в каква кампания е, предизборна, следизборна, а пък вече как ще наоценяват, ние сме свикнали. 30 няколко години слушам всякакви хора се упражняват за това кой какво направил, какво не е направил, кой къде бил, вие де бяхте вчера, де бяхте онзи ден, а ние сме си след там, де трябва да сме. Благодаря. Аз съвсем накратко ще отговоря. БСК не се чувстваме като излъгани камилчета, защото не сме и очаквали да имаме конкретни решения и отговори. Срещата премина точно както очаквахме да премине. По отношение на правителството, проблема съществува към днешна дата. Различен тип проблеми съществуваха миналата година, тия проблеми съществуват и през следващите години. Тоест, ние нямаме вина кой е на власт в момента. Проблема е днес, търсим неговото решаване днес. И проблема, нашия протест не е политически, не е ангажиран с политическата кампания на една или друга партия, нито е инспириран от партия, нито е финансиран от партия. Ще ви връча една листовка или... Договор за почтенност ли? Не, може да е... Как бяха тези неща в партизанските години? Позиви. Да. Там отдолу обаче пише, протеста не е политически. АИКБ има забрана в устава си да извършва политическа дейност.
Ние смятаме, че има много сериозен проблем. Той не се осъзнава колко е сериозен, защото всички гледат назад статистиката, а ние гледаме напред прогнозите и гледаме напред какво се случва в икономиката, гледаме напред какво се случва и екстраполираме. Не се осъзнава цялата драматичност и сериозност на положението. Даже чуваме всякакви възгласи, нали искахте пазар, ето ви сега пазар. Да, ама това не е пазар. То не отговаря и на дефиницията на пазар. Ненарушено взаимодействие между много субекти, купувачи и продавачи. Хем е нарушено, хем не е между много. Всъщност, едно от основните ни искания беше на европейско равнище във връзка с участието на България в Съвета на Европа, представлявано от президента, да се постави остро този въпрос за преразглеждане на модела, на дизайна, на пазара на електроенергия в Европа. Защото не може при себестойност 54 лева цената да е 454 лева. Такава рентабилност, такава печалба няма и в наркобизнеса. Това не е пазар. Да се изсмука, да се съсипе икономиката, за да се складират някъде едни пари. Ние предложихме и да се постави въпроса за удължаване на кредитната ваканция, поне до 36-ти следващата година. Очевидно, не сме били достатъчно убедителни, за да постигнем решение още днес, а именно това, което ние настояваме, компенсациите за август и септември да се платят преди октомврийските сметки. Да се платят до края на октомври, началото на ноември, за да може с тях да се поеме октомврийската сметка, която ще дойде около 10 ноември. Затова утре сме на площада, за да се опитаме да бъдем по-убедителни. Аз смятам, че когато има проблем, трябва да се решава. Виждаме, че тенденциите в динамиката на електроенергийния пазар създават сериозни проблеми пред предприятията. Миналата година имахме COVID-криза, сега имаме проблеми с... Ако можем да кажем, че COVID-кризата до някъде има яснота с тенденциите, в смисъл има мерки действащи, но цените на енергийния пазар ще се прехвърлят чрез предприятията в крайния продукт на всеки един потребител. Благодаря. Благодаря ни. Аз ще кажа единствено, че нашата позиция в момента няма как да бъде инспирирана от каквито и да било политически ситуации. В момента сме изправени пред един много сериозен проблем и това, което ни събира и ни обединява в общите ни искания, са сигналите от самите предприятия. Изключително тревожно е това, че сигналите идват все повече и повече от микро и малки предприятия, които казват, не може да се справим. В последните няколко месеца и в последните две години като цяло, специално в последните няколко месеца направихме една серия от протести, ако знаете, във всички градове. Имаше над 50-60 хиляди души и всеки път чувахме едно и също като по новините след това от изказване от ответната страна вместо решение. Чувахме това по политически протести, с това се приключва всичко. Ние сме свикнали с това нещо. Знаеме, че не е така. Знаеме какви проблеми имаме в бранша. Знаеме, че повече от 20% от колегите ни фалираха. Знаеме, че още толкова ще фалират, ако се вземат спешни мерки и с помощи от държавата, и с тока, и с кредитната ваканция. Така че с абсолютно чисто съзнание ще излизаме на улицата утре и ще го правим докато е нужно. Може ли въпрос за подозренията в политиката? Секундичка. Само една секундичка. Аз ви се чуда на вас на акъла. Извинявам се, че ви давам съвети. Да. Тук са 4 от 5 национално представителни работодателски организации, 2 синдиката и няколко браншови организации,
които принципно нямат нищо общо помежду си, а някои от тях са и антагонисти. Вие представяте ли си каква страшна завера трябва да сме измислили ние, нали, в това си качество, за да може да правим на някого каквото и да било. Нали, дали ще е вятър, дали ще му правим нещо лошо, нямам никакви идеи. Ние просто имаме проблем. Някакъв ужасен проблем. И за да може да седнем на тая маса, вместо ние с работодатели да си се биеме по нашите въпроси, нали? Ние сме седнени и не е в несете се къде да си мълчим, а заедно на площада. Това значи, че има някакъв чудовищен огромен проблем. И нищо друго, всичко друго е нелегитимно. Айде, моля ви се да уточним. Подозирани сте съвсем не напразно. Само че днешната среща. Искате ли да се отидем да ви оставим Беновска да се говори с нея? Днешната среща беше предизборна на Радев. Успорите ли? Това кога може да продължава? Чакахме ви 30 минути, сега тук някакви други безобразия. Заповядайте, госпожо. Благодаря. Подозренията са съвсем основателни. Влезли сте в предизборна кампания на човек, който се бие за Дондуков 2. Така че не се обиждайте. Трябваше ли да ме надвикваш, за да потвърдиш това, което казвам, вещица? А сега се обърната видът. Моля да не се нито политически. Моля ви да ми отговорите на следния въпрос. Казахте, че утре ще имате пак разговори с властта. Какво имате предвид? И това, че вие днеска сте се видели, разбрах от Димитър Манолов, че нито се знае как, нито колко, нито кога. Нали така? Правилно ли ви разбрах? Тогава на какво разчитате? Утре като протестирате, ще се виждате ли с някого? И как ще продължите разговора от тук нататък? Да, поискали сме среща с министър-председателя на Република България. Между 12 и 1 часа има индикации, че такава ще се състои. Ако може да се върнем на основния въпрос, имаше ли поне намек за някаква конкретика след срещата? Ако може да се върнем на основния въпрос, имаше ли поне намек за някаква конкретика след срещата? Тъй като конкретно на вашата идея, господин Велев, извинете ако бъркам, на вашата идея свръх печалбите от дружествата, например от АЕЦа да се връщат, Радев определи като, цитирам, брутална намеса по време на срещата Бояна. Имахте ли, оптимисти ли сте, така да се каже, че ще има конкретни мерки? Защото не бяха конкретизирани мерки във времето и като количества, затова утре сме на площада. Оказа се, че БЕХ както не е можел да разпределя дивиденти по причина, че облигационерите не му разрешават, е разпределил на три пъти близо 600 милиона. Тоест това не е аргумент. Средства държавата, както господин Манолов каза, има на няколко места и нека тя да си определи откъде да ги вземе, така че да няма брутална намеса. Ние искаме да бъде те и вие компенсирани. Всичките 600 хиляди небитови абонати, които още не сте си видяли, идея си нямате, октомврийската сметка как ще изглежда, аз ви казах. Септемврийската умножена по 2, октомврийската умножена по 3, сравнявайки с миналата година. Ако ми позволиш, Васко, да кажа аз някои думи в отговор на Ива. Аз не мога да намеря друг начин за взаимодействие с тези, които вземат решения, освен да се опитаме да говорим с тях и ако не мога да се разберем, да отидем да протестираме пред тях. Това правим откакто не има като синдикалисти, друго не сме правили никога. В тази ситуация, да, този, който свиква тази среща, е действащ президент и кандидат президент. Ма в държавата се намира такава ситуация. Няма друг, който взема решенията. Кой ги взема решенията? Нали? Не ги взема друг, освен той. Повече от ясно е. Нали? И той всъщност казва, нали, и на правителството, какво да прави, поне той го назначил. И ситуацията е спешна, както чуваме всички. Вие добре виждате, че е спешна. И няма как да почакаме някой да дойде след месец и половина, хубав или лош, и да каже, почакаме да дойде истински министър-председател, който е с парламентарна подкрепа, който така и с него ще говорим. Това е проблема на ситуация. Тя е чрезвичайна и извънредна. Затова и действаме по същия начин с тези обаче, които вземат решенията. Те, да, той се намира в предизборна ситуация. Съгласен съм. Но нямам друг ход, аз поне за себе си, затова и отидох там. Да предложа това, което имам да предложа. Казах го и на вас. И не чух за добро или за лошо, не чух отказ. Чух коментари по това, което ние предлагаме. Така че какво мога да се направи? Според мен мога да се направи, Ива. Ако има. И това питаме, решение, какво конкретно чухте? Това казвам аз. Значи, ако има решение на администрацията, което да даде отговора може ли и как може това да се случи заедно с КЕВР, аз смятам, че частта, която касае
не като, като ДПИ, естествено, на, през всичките условности на, на, на това предложение да свали цената на половина на свободния пазар, може да стане в следващите 3-4 седмици, ако има решение в следващата седмицата, която следва. Тоест в тези 7-8 дена, ако се вземат решенията, да се направи промяна в методиката на КЕВР, да се качи тя за обществено обсъждане, това трябва да стане в момента, и да има съгласие на министъра на енергетиката и ръководството на БЕХ да се направят необходимите стъпки, които експертите казаха днес, може да се стигне от 1 декември до цена на свободен пазар, което е наполовина от тези, които в момента. Това искам аз лично през моята призма, смятам, че това е възможно. И ще настоявам и в срещата утре, с който дойде там, при премиера ли ще бъде, при кой ще бъде, и след това, след протеста, да направим това, за да могат хората да получат някакви решения. Пък вече като дойде новата власт, всеки ще има глава на раменете, да отиде да гласува, да прави какво знае. Другото, в петък, който отмина, ние с Пламен опитахме с Тимърманс, нищо не излезе. Да. Други колеги? Мисля, че няма. Благодарим ви. Благодарим ви за участието. До уточнение, ако може да кажете, примерно колко, колко човек ще излязат на протеста. Подробности за самия протест утре, ако може да дадете. Очакванията са за няколко хиляди души. Не сме били още революция, нали? Чакаме все пак да покажем гласа на хората от площада. Пък след време може и друго да стане, ще видим.